тегаво е да си музикант в България, наистина е тегаво и наистина е трудно. Защото няма, няма го е това белгиеца, дето да дойде и да ти каже, виж какво твоята работа да свириш и да правиш тази музика. Пък аз ще я продам. Дали църни очи немам дама на минайде, дали църни очи немам дама на минайде. Прелудо, лудо, прелудо, полудело, прелудо, лудо, пре, друга залюбила. Ние когато сме направили нашата група, не сме искали да се продава нашата музика. Ние го правихме за кеф. Но в един момент това се превърна в нашата работа. И ние даваме 80% от времето си в тази група. Да я има, да правим тази музика, да може да се изхранваме, да може да си купа вечера на децата тая вечер. Аз за това правя концерт. И не само за това, защото това е на последно място, а защото обичам музиката. Защото ми харесва да съм музикант. Имате ли договори помежду си или сте стиснати ръцете в групата? В групата имаме много договори. Имаме много договори, но защото така трябва. За да всичко да е изрядно, но и затова си правиме договори. Имаме с Тим, подписваме на всеки 4-5 години подписваме договор с него, за да обновим старите. В групата между нас си нямаме писмени договори, сега кой какво е направил, защото и това го има в тази система. Да. Когато ти си продуцент и правиш нещо за дадената музика, ти даваш дали малко или даваш малко повече, защото има и други хора, които дават пък съвсем повече. В това се случва тази музика. Аз да преди казах, че Християн е мозъка на нашата група, защото последния ни албум го направи той изцяло. Аз съм изпял там 3 вокала, нищо кой знае какво. Съответно, когато ти даваш повече в дадено нещо, трябва да получаваш повече обратно. И няма сърдене. О, не, не. Няма сърдене, защото аз това е така. Задавам го този въпрос просто защото учениците да знаят къде е професионализма вече. Защото има много групи, които са, айде, стискаме ръцете. И затова в момента е Рол се седи с неговата банда. Заради е такива стискане на ръце. Да. И те го съдат него, защото е направил реклама. А ние в Боби Дамата пием кафе, реклама и се появяват другите и казват, абе ти колко пари взел тази реклама? И той казва 3000 лева, той казва, добре, ние ще вземем 30. А! Защото ние сме го светили това парче и защото и ние притежаваме от правата. Ми... И затова е, че няма Уикеда. Група Уикеда, най-големите. Аз съм израснал с тях. Да. А можеш да разкажеш как... Какво приемат в чужбина? Освен българската общност, разбира се, свирите ли? Често пъти се случва на наши концерти да няма нито един българин. Как го приемат? Ми много се забавляват хората, много се напиват и... и наистина, просто тя музиката е универсален език, в крайна сметка. И когато ти не разбираш лириката, това, което се пее в даденото парче, колкото и да е емоционално, колкото и да е въздействащо, ти като чуеш само музиката, ритъма, баса, хармонията. Нищо. Какво ти пречи да се напиеш? Нищо. Напиваш, ти се повръщаш, припадаш. Събужда се и пак наново. Как се вижда след 10 години? Стар. Това е ясно. Супер стар. Добре, това е ясно. Поп стар. Супер стар е добре. Поп стар не те виждам като поп стар. Не знам, мисля, че ще си седна на задника най-накрая и ще спра да мисля като тинейджър. Защото... Това е лошо, нали? Да. Ми лошо. Цял живот ми казват, няма ли да пораснеш? Ми... Не, пораснеш и край всичко. На 31 години съм. Колко да порасна още? Няма да пораснам. Ще си бъда същия келеш. Мен си ми харесва така. Бил си Калпазанев в училище или не? Ама аз още съм си. То не е минало това. А в часовете по музика как си бил? Първата ми оценка по музика беше двойка. Това е едно добро начало, между другото, винаги можеш да растиш нагоре. Да. Това е много положително. Ама бях толкова съм пораснал, че разбираш ли, че като погледнах нагоре и виждах дъното. Толкова съм пораснал. Да, не познавах нотите, нищо. Много зле. Те сега не ги познавам. Много зле. И не знам, трябва ли да ги познават? Да, трябва за обща култура да знае, че
както в езика, литературата, буквите са... Mm-hmm. Така и в музиката, нотите. Въпреки, че не е винаги добре. А Оръкница, до кога ще расте? Докато не има. Докато не има. Докато... Аз видях нещо на твоята ръка, имаш татуировка. Може ли да стигна? Ето е. Тя е една от първите. Тя виж колко е избеляла. Трябва да... Тя винаги може да се повтори. Да. Да, така е. Но мисълта ми е, че... да, щом си направил тази татуировка, ти си се оженил, как да кажем, за групата. Всяка си... татуировка по моето тяло, аз нямам много, имам 16 татуировки. Общо. всяка е повлияна от нещо в моя живот, в даден период. И тя ме изградила или просто ми е направила много сериозен демидж. Така че аз съм си ги нарисувал тия неща по себе си, защото просто да ми напомни. Това са спомени за мен. Ето, Оръкница, тя вече избелява. Това също е от Оръкница. Това е втори албум на Оръкница. Работа от Фолктрон. Това е Лумир. Това е Железен шоп. Такъв с народна носия, но работа. Ако вие сте малки, не ги помните тия работи. Имаше едно анимационно филмче в моето детство, казваше се Волтрон. Закрилника на Вселената. Той се сформираше от 5 различни лъва метални. И последния казваше, аз ще сформирам главата. И той сформираше главата. И ние сме вдъхновени от това да кръстим втория си албум Фолктрон. А това е Любомир, който е закрилник на хорото. Защото хорото е голяма работа. И няма място, където да има двама-трима българи и да не играят хоро. Из целия свят. Да. Из целия свят сме. Една гайдничка да чуеш и се хващаш за ръчички. Размер 2 четвърти или четвърти. Цъка-лъка, играеш си концерта. И така. Това е за моите татуировки спрямо групата. Всичко останало, което съм си нарисувал по себе си, пак е повлияно по моя житейски път, който съм изминал. Тук си имам Тесла нарисувана. Бил си устроителен техник? Не. Теслата е универсален български инструмент, макар че корда на Теслата е от Турция, но той пък няма и тази дупка вътре, която е завадена на пирони. Но пък Теслата е универсален инструмент, който може да прави много неща. Но главното нещо на Теслата е, освен че може да кове пирони, е да дяла. Да дяла трески. Защото всеки човек си има нужда да си дяла треските. И аз съм едно такова дърво и съм си сложил тази Тесла тук, да мога да си дявам треските, защото съм много чепат. И така, имам кукери по мене, тук разни работи, глупости, щуроти. Хора без работа се шарват. Аз обаче наистина, като те слушам, толкова сте различни. Интелектуалец, който мисли всичко, историк, художник, ти си поп, бъни. Той си е... Бъни Дъни. И толкова сте различни, а сте обединени в тая музика. Той и затова вече сме 10 години заедно, защото сме много различни и защото всеки има неща в главата. Да. И пак казвам, защото той, сигурно съм, че във всяко едно семейство майката и бащата са различни хора, децата са различни хора, кучето е различно, различен човек. Кучето... Но идеята да се съхрани това нещо, тази общност, това community, тя трябва да се случва от различни хора. От различно мислищи хора. Хора с различен начин на живот. Защото ние наистина сме много различни. И като прекараме един месец турне заедно и после не може да се гледаме. Почивка. Почивка. Да, особено в този микробус. Да, не се виждаме. Такова всеки ще пръдне, ще се изповръща, такова ще мирише на гадно, ще пие алкохол в буса. Много тегаво е. Мисля, като прекараш един месец, като прекараш с един човек в един бус. Не, не ми си го помислете това нещо, защото музиканският живот не е само това, което виждате по телевизията или в пресата. Ехо, ехо, не. Помислете в един автомобил, пътуваш. Понякога се спи в автомобила, отиваш на концерт, лягаш в хотела, пак сте заедно, нали, не всеки има стая, оттам пак микробус и пак. Много... И в един момент се отваря фонтанелата и... Да. Трудно е, аз за това се възхищавам на групи, които
изкарал 10 години заедно, 20 години заедно. Защото тези хора знаят през какво са минали те и какво са преживели, за да го има това нещо. Така че мога да ви кажа, че аз мога да кажа с най-леко сърце, нали, Металика не ме кефи, ама Металика е група на 30 години. Разбираш ли? Те си знаят през какво са минали, за да бъдат толкова време заедно. Изкуството за теб? Изкуството? Изобщо начинът на живот, който се случва на всеки един от нас, като човек, то е изкуство. Това да живееш, да можеш да живееш живота пълноценно, да си в полза. Това, което правиш, да ти доставя удоволствие, това е изкуство. Това, че дишаш, е изкуство. Всичко е изкуство. Но ние сме хора, все пак, и нашето мислене е малко и много ограничено и затова слагаме изкуството в рамка. И си казваме, че сега може да ми кажеш, ти си артист. Защо съм артист? Защото занимавам с изкуство ли? Моето изкуство не е по-различно от твоето изкуство. Ти може да си страхотен писател, ти може да си страхотен човек като човек. Видаш ли? Това пак е изкуство. Да бъдеш добър е изкуство в днешно време. Да. Ако преди 10 години бихте ли променили преди 10 години нещо? Да не започнете примерно работа, нещо друго. Един вид, ако се върне назад, дали би повторил това, което се е случило сега? Най-вероятно нямаше да го повторя, но ще да направя нещо подобно. Преди 10 години. Първата ми група, която имах в живота ми, Ever, бяхме 14 години, когато я сформирах. И правихме метал. Тежки вокали, Сепултура, Пантера, Machine Head. Разбираш ли? Обаче китариста ни умря. От хероин. Той беше стар. Аз бях 14, той беше на 32. И тогава се разпадна цялата система. Нямахме един концерт, не можахме да направим даже. Щях да се занимавам с музика, дали с тази музика не е много сигурно. Може би щях да правя други неща, щях да си пея в църквата, щях да си сформирам хор, щях да основа академия за църковни певци, защото аз много съм повлиян на това нещо и много си обичам църковната музика. И Дядо Боже, разбира се, аз съм голям фен, той Дядо Боже е голям пич. И така, щеш да има музика в живота ми, но така се случили нещата. Не вярвам в написаното, че някой би го написал да се случи. Аз съм си го направил. Отговорите на въпроса? Да. Добре. Коя е любимата песен на Machine Head? Да видим. Браво. Браво. Одобрявам. Мислите ли да ходите на концерти в София? Не. Стар съм. Не мога да отида да си причина това клане. Не мога. Вече не мога да влизам в погото. Какво мислиш за алтернативния рок, за смесването на други стилове? Ама защо не бе? Фюжън. Кво е фюжън? За първ път думичката фюжън идва от Майлз Дейвис, който почва да смесва етномузика. Етномузика е много разтегливо понятие. С джаз. Така че защо пък да не се прави това нещо? Музиката е за това да се свири, да се експериментира, да се пробва, я ще звукне, я не. Но е хубаво музиката да гали ухото. Да ти говори. Защото една музика, ако не ми говори, аз не мога да я слушам. Това си за мен. Не държа да съм прав. Алтернативен рок, разбира се, защо не. Излязаха много педераски банди в последните години, дето правят алтернативен рок. Ама не ми говори нищо. Кой излиза едно гейче там и ми се пеняви и изглежда по-татуирано от мене. Сложи си там едни обички, начервил си устните. Нали не се описваш? Не. Начервил си устните. Няма проблеми. Нека пичагата страхотен. Страхотен е. Нарисувам. От всякъде. Но пък не ми казва нищо с музиката си. Една музика, ако не ми говори, няма да слушам. Не знам каква е дефиницията за алтернативен рок. Няма дефиниция, това е. Имаме книга за гости.
Добре. Би ли написал нещо с това? Със сигурност. Аз мисля, че някъде са разписали. Оратница със сигурност имам, но не знам дали от всички. Чакай да отгъдам. На правилното място. На правилното място. Като казах преди малко, за, че за педерастския рок, такова, че се издете ли гей, не си мислете, че съм хомофоб. Нямам проблеми с гей обществото. Емоция. Желая ви щастие, успех, музика и благоденствие. Виж сега, имаме за тебе да станеш един почетен член на нашата телевизия. Малко е мачко, но... О, е! Заповядай. Това е Мутиви, нашата музикална училищна телевизия. Yes. Вие гледахте нашето предаване и интервю с нашия гост Иван Попа от група Оратница и самостоятелният проект DJ Попа. Ако това предаване ви е харесало, натиснете лайк и споделете това с вашите приятели. Що ще стане да си? Ще ви намерам, там къде живеете. Да повечераме. Вечерайте, вечерайте, мене не чакай. Вечерайте, вечерайте, мене не чакайте. Мене не чакай. Чакайте, мене ми е сърце наяде. Мене ми е сърце наяде, но сърце наяде. Сърце наяде, но с нощи ми е либедово жда. С нощи ми е либедово жда, ло либедово жда. Либедово ждало, на разбой ми нишки и скина. На разбой ми нишки и скина, ло нишки и скина. Нишки и скина. Ако това, което правим, ви харесва, дайте по един лайк, абонирайте се с камбанката и споделете видеото с вашите приятели.